Защо икономиката да е зелена, когато може да е синя, като Земята, погледната от космоса, като небето и океана? Защо онова, което е полезно за здравето и добро за природата, непременно трябва да е скъпо? Гюнтер Паули от години търси отговори на тези въпроси и непрестанно ги открива на невероятни места, например в чаша от кафе, след като кафето е изпито. Онова, което остава на дъното, е утайката. Тя не се яде и не се пие. Върху тази утайка ние отглеждаме гъби. Вече имаме над 300 предприятия по света, където утайката увеличава добива на гъби. Остатъците от гъбите пък се използват за храна на животните. Така имаме кафе, гъби и храна. И печелим тройно от една чаша кафе. И това е само началото, обича да повтаря Паули. Там, където предприемчивите виждат 2 или 3 възможности, той открива 20. Ако останалите видят 20, той може да намери 100. Помага му екип от мислещи и решителни хора по цял свят. Те действат водени от философията на синята икономика и винаги поставят науката в основата на проектите си. Целта на Паули, описана и в една от книгите му, е чрез 100 иновации да създаде 100 милиона работни места за 10 години. Проектите, които сме задвижили, новите начини на работа, които сме предложили, вече са създали 3 милиона работни места. 3 милиона е доста далеч от предложените 100 милиона, но все пак ги има в действителност. Действителността изглежда все по-интересна и разкрива все повече възможности. Хартия от натрошени камъни в минната промишленост, биогориво от магарешки тръни, събрани от пустеещи земи, устойчиви къщи от бамбук за $950, подобрения за използване на соларните панели през нощта и още и още. Впрочем, както вече стана ясно, любимият рефрен на Гюнтер Паули е: и това е само началото за света, в това число и за България. Смятам, че днес България разполага с много възможности. За нещастие хората не си дават сметка за шанса, който имат. България е страна с земеделие и с голямо бъдеще. Ако българите само разберат за богатата гама възможности, с които разполагат, страната им ще има голямо бъдеще. Откриването на възможности е първа крачка към реализирането им. Тук не може без малко риск и личен стимул. Само така визията за днешния модел на глобална икономика ще бъде пречупена в правилната посока. Не е ефтино производство в Китай и Бангладеш, а стойностно производство с ясен местен отпечатък, твърди Паули. Човекът, свързал името си с синята икономика, се вдъхновява от много хора по света, но най-голямото вдъхновение за него са децата, за които пише приказки и басни, и природата. Природата е навсякъде, защото природата ни вдъхновява. Тя ни дава много интересни модели. В природата няма безработица. В природата всички работят. В природата дори и най-дребните елементи допринасят за еволюцията. Именно в тази посока трябва да мислим.